Здравейте, аз съм Калин от Ecoleo.bg и отново сме на Eurobag 24-та година, директно на щанда на нашите партньори KTM. Сега ще обърнем внимание на една от новите серии от миналата година, серията Makina Scarp. С какво се отличава тя? Makina Scarp се отличава с това, че с новия двигател Performance Line SX, т.е. по-лекичък 2,6 кг, но и по-слабичък 55 Нм с 400 Вт-часа батерия. Основното е, че всички модели на Scarp са много леки и са направени от карбон. Единствено този модел SX Elite, горе-долу да кажем най-бюджетния, единствено кубилицата му е алуминиева. Всичко друго е карбон. Това, което е общо между всичките велосипеди на серията Scarp, че са с 140 мм ход, т.е. тип All Mountain. Това е така да кажем леката серия. Но това са само общи неща. Вече серията има 4 модела и сега ще обърнем внимание на спецификите. Да кажем, че това е най-бюджетният велосипед. Бюджетен, доста добри компоненти има. Предната му вилка е RockShox Recon и естествено шока му също е RockShox. Затова е доста по-евтин. При включването е мини ремонт на Bosch. Има и командване от рамката. Естествено приключена система е на Shimano XT. Спирачките са 4 бутални Shimano Deore. Има дропер, всичко, което се трябва за един планински велосипед. Скоростите са 11. Така че отиваме към малко по-високия клас, който присъстваше и миналата година. Това е Makina Scarp SX Master. Мастера, вече по него всичко е карбоново. Отново KTM са направили един страхотен, много красив цвят и рамката е много тънка и барната. Тук вече има по-висок клас компоненти. Предната вилка е Fox Float Performance 34. Пак със същия ход 140. При включващото устройство, ето го и шока, също Fox. Дерайлера е на Shimano XT Deore, също с 11 скорости. Тук спирачките са вече доста по-висок клас, заложили са на Magura 5, петицата с 4 бутела. Главините са DT Swiss, хибридни, по кормилото, при включващо устройство е същото, дисплей също няма. По принцип на тази серия дисплей няма. Който иска може да се сложи, не е никакъв проблем, монтираме. Така, вече идваме в доста по-високия клас на Scarp. Това е модела Makina Scarp SX Prime. Двигател, батерия, всичко абсолютно също. Тук вече е Fox Float 34, Kashima, което го прави по-качествен и по-скъп съответно. Шока също е на Kashima, Fox Float. Друго интересно, което е, тук вече и дропера е на Kashima. Цветът е много интересен. Тук на тази светлина не може да се види, но някакъв флип-флоп, такъв металик, който прилива от зелено, лилаво, синьо, но най-добре може да се види на дневна светлина. Другото интересно в серията, което забелязахме, че всичките кабели и жила минават през лапата. Това за крайните клиенти е много добре и е супер, но за нас сервиза ще е доста трудно и голям проблем. Така че това си е наша работа. Опа, тук вече превключващото устройство е на SRAM Jack система, електронно превключване, което се захранва от двигателя на Bosch и с Bluetooth се превключва от кормилото. Това вече е доста по-добре от предходния модел. Като гледам дисковете са на Shimano AST фреза. Спирачките са XT 4 бутални. Защо много красив и добър велосипед. Тук вече всичко е карбон. И идваме на топ версията. Както винаги, това трябва да е Exonic. Да, това е Makina Scarp SX Exonic. За цвета няма да коментираме вече. Просто KTM почнаха да правят един страхотен цветове. Той е един страхотен оранжев, металик, карбон, с приливащо си кафяло, изобщо голяма красота. Двигатели и батериите са същите, но тук вече виждате 4 бутални спирачки XR, които са магнезиеви и доста по-лекички. Тук вече може би най-добрият дерайлер на SRAM, който излезе миналата година.
серията XX, възможно най-здравия, блъскаха го много яко, това нещо няма огъване. Електронно се захранва, което е още по-добре, отколкото с батериите от двигателя на Bosch. Естествено с Bluetooth управление, което е супер. Дропера. Дропера също е на Kashima Fox, което е доста висок клас. Като гледам и при включващото устройство е супер. Изглеждаме на Bluetooth. Така си мисля. Има батерика, Bluetooth е. Прехвърлянето на подпомаганието, основно с мини командата на Bosch. Кормилото е някакво уникално, карбоново, още по-олекотено. Може да се управлява и от рамката. Изобщо само може да въздействаме за такива красиви велосипеди. Радвам се на тези, които могат да си ги позволят да си ги купат и да си ги карат още по-добре. Разликата между всичките велосипеди, освен характеристиките им по комплектовката, горе-долу е с килограмите. Топ модела е възможно най-ниския, 16,7 кг, 17,5 кг, на Master е 18,8 кг и на Elite е 19,5 кг. Това е с килограмите. Колкото са по-скъпички, килограмите падат с по един. И обратно, колкото са по-тежки, стават по-евтини. Така че, къде следите вие, кое ще гледате, килограмите или цената, зависи цяло от вас. Но като цяло има доста подобрения в велосипедите. Те са моделите и цветовете за 25-та година. Може би ще излязат на пролет, надявам се да ги има на време, за да им се порадвате и ние може да ги видим в магазина. Така че избирайте си цвят и заминавате карти. Чао от мен и успехи!